Приятели, сега е паднало сняг и имаме мрежа отгоре за сенчеста. Затова трябва да изтупаме снега да падне, тъй като мрежата ще бъде като арматура. След смръзването на снега може да ви пробие оранжерията. Затова всичко трябва да се падне. Мрежата да се освободи, защото тя е като арматура. Виждате как. Защото може да пробие найлона.